Висох. Какво правиш? Аре, да имам. Гледай да спам от камера. Ти не можеш да спаш в никакви случаи. Само Цецко тук там е. Абе, така ще ви държим. Дай искам аз. Ето тук ще снимам. Ама сега, на какво е? На вече въртиле? Значи ме слушай. Да. Ей, живайбу. Ма шо, как да го отдалеча? Да го отдалеча, защото много близо го да. Да го отдалеча, защото много близо го да. Трябва да избегам ча некъде си, за да фана и двамата. Не мога да отдалечиш. Шо? Защото това минимум. До минимум. Абе, бе, така си имаш наляво на десно. Да. Тони, моля да пишеш коментарите, това време. И какво е? Какъв невероятен пропуск! Не! Чакай! Така, продължаваме по план тази вечер, не знам какво ще ме прави сега. Те убиха съдията. Вижте топчета, шилд кръп, оригинал, опа на друг кръп. Чакай, така, продължаваме. Цецко, клецко, това да не е ви волейбол, бе, така да е бадминтон, спорт. Да, също работа. Това да ви не е тенис на масата, ще играете с килки. Айде. Купиваме сията. Така. И сега Мито, как това невероятна, не знам какво си беше. Каква пушка, какво чудо. Шама отрепа тук честа. И каква опел тигра, не, вижте, съдята там къв супер мухло, некъв стои по средата. Слушай, ма чуеш, какво ти прекамбе мухло. Гледай го, бе, виж го. Да, знам. Снимаме съдята в момента в хилица. Чимитка. Чакайте, Чимитка. Ако си взема 1 гигабайт. Цецко, клетка. Памет, може да снима една седмица. Една седмица ще снима, така. Продължаваме. И Цецко, клетко, гони топчета. Цецко, той друга раз. Така. Топчета не се вижда. Какъв Задев, какво чуете за изпълнителя? Да, перфектно. Точката съдята. Къде е съдята? Дай спрямо да го гледам. Айде съдята, продължаваме. Вземи му интервю, Съдята спи. Докато играм, взима интервю само мен. Така, да, кажете, ти си нещо споделите ли? Знам, че съм невероятен, ама чаква да ме дадат по камерата. По камерата, пусти сема, така няма значение, продължавай. Да, слушаме се. И невероятен Забив! Ама много са. Виж такъв Забив. Да, естествено. Продължавайте. Гледам това си синьо. Синьо, къде е то си синьо? Верно, къде е то си синьо? Така, опа! Грешка в отбраната и защитата на Мито. Така и Мито гони топчета. Това не може да се пропусне. Мани, какъв пинт, какво чудо, какъв кеф, какъв куркуров като картоф. Не. Да видим така, хората на кафенцето, добре. Това ще направим... Публиката, да, така. Съдята, естествено, да. Топчета, вижте го пак. Ето топчета. Топчето, хюкте, към хюкте, хюкте, перфектно, така, хюкте, назадата, значи, така, като се гледа, съвсем еднакви са, даже и по цвет, особено по материята, едното дърво, другото чисто дърво, сега, съдята пак заспавал, както винаги, да, както винаги, това е Лески Цецко, нали, стандартната среща, както винаги, Цецко Клецко, и слаби се Цецко Клецко, да, а през това време, вижте рекламите, ако обичате. Вижте рекламите, какво чудо, какъв, вижте, какъв номер, погледнете номера. Номера, това е номер, виждате номера. Така, вижте, погледнете. Има време. Да бъдете им паметта, бе. Памет. Вижте, погледнете какво нещо.